Днес идвам отново при вас с едно важно, но вярвам много позитивно предупреждение. И то е свързано с вашето бъдеще, с това, което идва към вас и до голяма степен отчаянието, което се е настанило в сърцата ви. И точно заради това днес имам ново канализирано съобщение за вас от Вселената и вашите предци. За него не са ни необходими таро карти, така че се отпуснете. Всичко става в реално време, приемете това безгранично мъдро и любящо послание за вас. И също така напомням, че ако искате да се научите да гледате на таро карти и да практикувате вече знанията, които имате, можете да се запишете за някой от модулите в моето таро обучение "Израствай чрез таро". А ако имате нужда да работим над вашите казуси, проблеми и блокажи без намесата на карти, можете да си запазите лична коучинг сесия. Както вече ви споменах, бъдете готови. Подгответе се и отворете мирогледа си, защото към вас идват множество събития, които можете да приемете като благословии. Събития, които можете едновременно и то съвсем спокойно да приемете като нещо прекрасно, но и нещо, което Вселената ви дава като домашна работа. Нещо, което е необходимо да отворите полезрението си, за да го видите. Ако винаги гледате тунелно, ще видите само частичка и ще си кажете, че това е нещо поредно, което просто минава покрай вас. А неговия мащаб е огромен. Затова е важно да отворите полето си. Генерално се дава, че тези събития, неща, които идват към вас, те ще променят живота ви, но вие готови ли сте да ги видите наистина? Защото колкото по-малко е съзнанието ви или колкото повече се свивате в себе си и в своята черупка, толкова по-малко ще има промени. Или както са казали хората, докато нещо не се промени, нищо няма да се промени. Затова днес посланието е: променете мирогледа си, отворете широко очите си, за да видите тези благословии. Те идват в живота ви, но е нужно вие да израснете за тях. Затова днес посланието ви е чисто и просто. Отворете сърцето си, бъдете готови, защото тези благословии идват, те чукат на вратата ви и няма нищо по-красиво и хубаво от това да ги посрещнете. Вие го заслужавате, но е важно и да повярвате в него. Всичко ще бъде наред! Благодаря ви за отделеното внимание и гласуваното доверие, прекрасни хора. Можете да ме последвате и в останалите ми социални мрежи, както и бързо и лесно да си запазите час с мен през уебсайта ми или другия метод, изписан на този екран.